Хора, аз съм Мартин и днес ще играем Skywars. И ще започнем. И сега само да се направя настройката. Добре, навлизаме. Ладва, ето е този сървър, най-много го мразя от всички. И има и 2 или 3 игри ще направя. Сега клип, кажете колко игри искате. И айде бе, почни. Добре, сега този остров няма никакви честове. Ако няма никакви неща в честовете, аз направо съм яткам от къща. Добре, тук има. Това ли? Добре. Чакай. Тук. What? Тук. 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 Абе, айде бе. Мога да се взема простия чест. Ниче е просто, има хубави неща. Тъй, да си направя блокчета. Не имам. Да отида на спаун. И там има още един чест. Или се лъжа. Не, е тук. Да. По-хубав меч ще се взема. Ма направо ще правя брадата. Так, добре. Започваме някакъв да ни дойдем. Пък някакъв да не ме застреля с лък. Ай, тук още от началото няма. Тук няма лъкове. Трябва да си вип или да имаш някакъв кит за лък. Сня за вой някакъв падна. И някакъв сега ли са включили? Някакви спешат. О, това също тя. То тя ли? Не, то се приготвя още. Ами не ми трябва тези чисто и там. Ще отивам планетата. Земя. Ими хора трябва тъй да направя. What? Я дошъл е още един при мен. Чакай се получи. Храна так му трябваше. Добре. А не, то си малък. То с хак. Трябва бягам хора. Първо да взема този стрес. Няма ли блокчета, бе, хубави? Ама и тук може да отидеш. Ле. Трябва да се джампарига да отидеш. И Diamond Sword. Как ме изпрати там, момче? И хора, сега ще се върнем. Първата загуба. Ето не. Пак. Не играхме. Добре, айде пак да почваме. Ко стана? За кома изхвърля. Айде бе. Ми хора, тук беше хакер, 2 удара и уби. Па изядах паржола. Пишете в коментарите то дали не е хак. Отиде се набърже. И той ми е любим мап. И ето остров е най-късметлийския. Или ето е там. Да, ето там е най-късметлийския. Ма искам аз да съм на този остров. Защото виж, направо се качваш на средния. Тук има най-много често.
Направо ви трябва бокчета и тръгва. Някакво оръжие ви трябва. Сега трябва да се бие с този. Добре. Блокчета. Радваше му, трябва да изколча някакво дърво. Добре, дъски. Така не той. Някакъв идва към мен. Не. Да. Май не идва. Тая аз ще чувам дървото. Той идва ли? Не, има лък. Не. Тук ще съм рип. Не. Може и да го поберем, не се знае. Сега да правим дървото, защото някакъв може да ми направи комбото. Ето зад мен. Пред мен не е зад мен. Охо, тук яко комбо го чака. Тук чака. Хиена чака. Няколко стотака. Омдари дай. Аз какво правя? Той вече дойде към мен, той момче. Той падна. Кой? Yes! Добре, то. Добре, тос няма лък, нали? Нали нямаш лък? What? То стана целия даймонд. Няма тук да му оцелиш. И връщаме се за последна игра, моля. Трябва да я спечелим. Трябва. Чай си един кит да игра, пък. Добре, хайде. Ето. И тъй става. Направо, взимам лъкчето и учил да цетара. Това вече ми е взимал някакви бронички и тъй. Включва се една игра и точно на любимото място. Направо се качваш от тук и се да център. Айде бе, за накрая на клипа една игра. Това път се стигна. Трябва само луки, стрели, меч. И блокчета. Той имаме дърво тук. Всяко с спаване бе без нищо. Стана бе. Добре. Защото да изглеждаше. Да, без неща сме. Айде бе. Искам да отворя този чест. Айде бе, тук много бъгам бе. Няма. Няма нищо, хора. Направо взимаме дървото и бегаме. Някой сега, ако има неща, още от началния остров, аз направо ще го завиждам. Той път на следния остров ще има неща. Това е една уловка. Трябва тук да ги победя, да ги пръсна, да ги помачкам. Айде, играй, с пълна мощ. Хора. Аз направя един дървен ежи да ги спукам така. Чакай сега. То направи към средния. Той изобщо взел ли си дърво? Не. Тъпо момче, тъпо стъпцочи, бе. Ма той е измислил добре да спази дървото. Айде, на спаун сме вече, бе. Ние сме били. Първата игра бяхме на спаун. Не. Добре. What the fuck? И го победихме. Не, още не сме победили играта. Още колко става? Аре бе, няма ли нещо? Ето ни остава и побеждаме. Пръскаме го.
Нищо ли? Това е тук. Не. Тук не оставя и ще го пребим просто. Казвам ви, ако не го пребим, ще са гръмна. Аре бе, аз направо шуктам от него е. Лапто дайма. Сега, хора, ако има автоджъмп, аз съм тъпак. Простак. Аре бе, идвай бе. Ти искаш да дойда? Ако дойдеш, ще стана опасно. Г. Кой ми пише, бе? Г. Г ми пише. Ще викаш, ми пише Г. Има автоджъмп, аз като гледам ще има. Айде бе, че за full time. И победихме, хора. Айде бе, умирай бе. Умря ли? Има още хора. Ние спечелихме я. И надявам се видеото да ви е харесало и... Чакай. Надявам се видеото да е харесало и не забравяйте да цъкнете, да се абонирате, Аре бе, се абонирате и